Здравейте си, това си с Дмитри Мастер и във видео как ще гадат по нас от снимаме първо видео от GTA 5. Тоест не е първо видео, затова що първо видео обявив, но в това видео, кое ви ми е изгледано, кажа в да ми напишете в коментарите, дали сакате първен да почнам со онлайн от нула, па да правам пари и тоа, или со стори мод от нула, така да, мислим, аз кажа в дека и два сериали, че ги снимам, но кой по-първо да почнам, така да, много повече сака стори мод първен да почнам, така да, еве стори мод, и гледате, значи однако уключив New Game, първата мисия започнува автоматски. И сега, че я почнем, само ще ви кажем дека сериалът со онлайн GTA от 0 до не знам там колко. Значи той сериал, къде ще трябва онлайн да играем, че започне негде може би там юни или средината на юни. Почетокът или средината, не знам точно. Но може да започнем. Сега се надявам да се гледа, да. Значи, кой не знае кой е първата мисия, така да сега почнуваме. Аз съм... Това е Тревор, мислим, или не знам? А, не. Добре, няма връзка. Значи, много сцени има тук, така да по-малко играйни, али после има и покайни. Че видите, много интересна първата мисия. Тоест, цяла приказана на GTA. Иначе, да, и никога ще нямам ни GTA завършено, тоест GTA 5, нали? Няма връзка. Значи сега трябва да ги мерам вака лучито, за да одат таму, в совата. Айде бе. Затоа ще ако пукам, нема да би успешна мисията. Окей. Окей, сега трябва да звонам. Какъв е ви е телефон? Искрено, имам игра нова мисия, ама първ път го гледам телефонът. Много як телефон, однако, супер изгледа. Да, иначе плячкаме банка, за да си ще не знаят сега. Тук трябва се одна, да. Чакай, имам ли? Не ми дава оружие да сменам. Добре. Знам дека... Е, тук е, мислам, трезорът, да. Уууу, пари, еве ги парите. Има баш доста пари. Не знам накрая колко се взима, али... 94 000. 100... 107... Скоро 200 000. Па той не е много. Али, окей. Ей, ев го сега. Майкъл го фана. Мисля ни, че трябва оствари да го убием, ев. Добро, ба го знам. Тоа е тоа. Сега не знам само кой е во... Кой е Вайлдер? Затоа шо в Тревор и Майкъл сега, Френклин не е първата мисия, да? Така да не знам кой е Вайлдер, няма връзка. Е да, и тук сега трябва бомба да поставя Тревор и... Да, Тревор мислам да поставя бомба. Оствари... Да не е Воа Тревор, я шо играм. Добре, не е важно, некои е Тревора, некои е... Некои шо не го знаеме. Е да, иначе сега много полиция, че има надвор. Ама баш однака много. Ето, 5 звезди, отма не бърка. Иначе да, Воа е полиция, шо само първата мисия има и... После нигде не можеш да найде. Трябва сега да се пукаме. Чувак. Оу, ва бил Тревор. Съм не знам защо изводя маската. Умри, добро. Това е това. Окей, тук идат още. Мада, не е проблем. Че пробвам ова видео да извършам ва мисия и уж една. А ако не успеем, то че би за втора епизода. Оп, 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 оп. Не, не. Така, иначе не дава колите да се возят. Окей, сега трябва да свичниме. Хайде. О, добре, имам и пистола, али не ми трябва.
Sad treba da ovim jedna kola i tamo će načeka, tamo će načeka nekoj drugar, nešto što su ona što robote. Samo vidjeti da ga ubijem za svakoj slučaj. Ajde ubijte ga, ja, kačujte se. Ej, evo ga ti ja. Što moj na Trevor. Dobro, Trevor je sve koša takav malo se... Djova. Da ne kažem ulov, ama bukvalno tako se pravi. Evo gled, znači džamo tko su krši, ali dobro, to jazda puka. Aj sad da prodolazi, može li se... Ubijavio. Opa. Sad ja vozam tako. Uf, udrava tog izabudima. Okej, prodolžujme. Da, evo se ja vozam. Do, ne vidim do kaj ne bi gaši da vozam. Ali okej, ću vozimo po ovaj. Sam posle, kjedem voz. Kaj bi ja ću vozat cijel? O. Nema vrska. A, oci ne pukat. Aj, ovdje pukat. Sam... Ne, mirni. To je ta. Šo, oti mi se gase ova. O, polako. I, jes ja tuk ću biti ta scena sa vozom. Bukvalno... Malo se ne udari, ama jedna sekunda po rano ni da trgneme. Bukvalno možeš skroz da ne smačka. E da, i sad tu kad nam Trevor će bega negde, odavno mi je vršena ova misija. Inače, vas se slučuje, ne znam točno koja godina, ali posle koja će počne drugo... I... Lejko, pogodija. Uff. Na kraju će spadne sam Trevor i Michael da zelio. Izgleda da ga nema da go... Uuu, i Michael ga pogodio. Bila mi je zaboraveno. Možda ga skipno, ovo je dobro, interesno je prikazan taj nego skipom. Da se aj policija će ide. Znači... I sad plus sam se pukam onaka skroz sam se, tako da će ima novu probleme. Ne baš lesna ova prva ta misija, ali od namo idat. Dobra je što samo od namo što ne idat. Umri. Od kaj je? A kako moj izmi... Ovo, sad imam i drugo oružje ili uopšte ne. Dobro, to baš je Michael, znači možda mi se uvode pukam. Samo može i malo po lesnu da je. Uve. Da, evo kao ću kažu. Sad tuk će ima brkanje. Malce je čudno što bukvalno Trevor ima puška i sve to, a ovdje sam su pištoli odatali. Dobro, e sad tuka ima malce, znači kao što gledate, nekoja tranzicija. I se ja ušte mislim da ga ne je gotova misija, da. E se ja voja je kaj... Koji umrl? Uuu, Rockstar Games Presents, dobro. Ko je ova? Ovo je Michael, tako? Da. Da li Michael pišeš tamo? Uuu, GTA 5. Super, super je napraveno. Kao, sedna ja stvarno mnogo prikaznata, ali valjde to što beže zakopan bi trebalo da bijem Michael. Što ova? No valjde.
Не знам. Не, чакай. А яс. Не знам, що се иска най-важно. Що сега да кажем, значи Вальде, Майкъл трябва да бие... Дека они мисля, дека Майкъл е мъртов, а отствари не е. В нещо така не е най-сванов много, али окей. Е, сега со кой изборуема? Е, иначе вас сега на първ път да гледам, защото Вальде сега може да го скипнем, али нечем да го скипнем. Сакам да видим, що ти случи. Окей, изборува се някой. Е, вие не го знам кой е. Окей, изборува се някой, айде че го скипнем тън. Значи, под прилика няма нищо интересно тук. Само изборува това, но. Така да, айде сега че видим. Ууу, ще отма почваме ва мисия со Френклин. А, окей. Okay. Епа, нещо, ако ще извършим още това и ще завършим видеото. Мислим дека е таман една мисия и плюс това, що беше на почетък от плячката, така да дойде две мисии да се важи. Ще пробвам всяко видео по две мисии и не знам точно колко има мисии. GTA 5 Story Mode, ама има баш нека доста голема играта, така да ще бъде интересно. Айде бе, тръгай. Иначе мислям дека е направено ва мисия да не можеш да го стигнеш вие, било кое коло да отбереш, да не можеш да го стигнеш вие, така да... Оп, грешка. Що направи все? А, добро. Ау, е добро, го знам това. Се надевам дека не коча. Ако коче малце, мисля, не би трябвало да коча, али ако закоча на коч малце, що да се прави, това е. Значи, вой вали всяка на кола тръка. Опа, добро. На кола улична тръка. Оп, малце закочи сега. Вътва, защо не се учитуват вие? Не се учи това сградите, али... Окей, това е. Той вали цял и оти снимам и оти влазам вънва. Али, що да се правим? Планирав се наскоро да го... да купувам някои нови делови за компютър, так да че видам. Да, ето, някои роботи не са учитани. Ама, окей. Оп, камион. Буквално можем да го стигнем, ама ето гледате, направено е точно да се, да се ударам у камионът. И он да ми избега, иначе буквално колко пати да играм мисията, останам да се появи тия камион, но останам так манив направено, за да не го стигнем. Али няма връзка. О, сега го стигнав. Опа, айде, ма бегай, айде, али зошто не направят? Добра, ай, няма връзка, инака е story mod. Така да намерно му е тоя направен да се удараме. Не се не знам до кай се возе, Вальде... Не, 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 не знам точно, да не е сборувам за джабе, не знам до кай се возе. Малце лучито, да ги се гледа. Оп, кай не избега вие. Айо го. Кай возен и он не знае. Опа, тук го пристигнав. Тук го пристигнав. Оп, а да, тук найде се завършва. И шо, я го стигнав. Окей. Сега че видим, що... Защо ме бърка полиция? Мога къде трябва да избегам, али не знам защо ме бърка полиция. Вальде заради тръката нещо. Леле! Да ти се плукна му кола, да ти се плукна му бало.
возив. Хай сега да бегам. Айде по автопад от тук. Йо, ето гледате, автопадът не е очитен. Що да се прави? Окей, добро, що зашава и не мислях да волкова къде биде. Али то е вайлда заради шо снимам от и имам отключено тук една програма шо снимам фейскем, имам отключено OBS и GTA 5. Така да все тоа. Иначе кога играм вака обично стори мод, кога не снимам, двойно им се случва. Може на 2 секунди само, ама много редко. Али тоа е, кога ще вземам все малце по-яки делови. Окей, воа вече сунува малце. Нока не убава за играње, али тоа е. Би требало да вземам до почетокот на јуни по-яки делови. Мислам не много по-яки делови, али не знам, малце рам и не знам друго. Да, рам само. И мислам да ќе бие таман. Ебак се тук ќе се паркирам и не би требало да ме најдат. Валјда. Ајде бе, толку ли е тешко две звезди да се исклучат? Ето е тоа. И сега валјда треба да однесиме колата вамо кај шо ни вика. И тоа е тоа за мисијата. Се сечавам на воа тука, значи ки некој механичар или како беше. Добро, го знам местото. Да. Окей, да видиме сега. Сега мислам имаш некој разговор, али ако може да се скипне за тоа шо ме мрза да слушам. И тоа е тоа. Добро. Шо зеси се? Дай, ето, тоа е, може да се скипне. И сега. Ау, да, и сам ја дава ва кола, дека е у ствари моја. Шо ја бија че иде? Колто фре... Аха, добро, валјде, когато имаме до моите кучица, завршим мисијата. Затоа шо тама не за една епизода, вече снимам 20 минути, али малци досадните делове ќе ги скратам, така да не знам колко ќе изпадне на крајата. Да се плукнам... Знам дека ја не возам много правилно, али... Нема врска, јас сум крив. Уууу, да бе, сега Френклин тука живее. Не живее наму горе от тия по-скапите кучи. После мислам дека че се преселя там. Айде, и тоа. Е, сега ме интересира дали ми е сивнат, окей. Френклин енд Ламар. Добро, само како да сейвнам? Е, затоа шо тука не е као GTA San Andreas да има такво. Валјда, ако преспијам, немам појма. Нема врска, че го средам тоа со да сейвнам. Така да, дечки, ето тука би го завршил ово видео. Гледате, почнаме со Story Mode, така да не знам колко видео че имам. Очекувајте много видео от Story Mode, а и от онлайн за брзо време. Оставете лайк, субскрайб, напишете некој предлог, ако сакате за GTA, за мисиите, нещо, било шо. Ние се гледаме во наредното видео, а до тогаш поздрав!